Je tako robe zdaj skromno. Sprah, pa iš tem me po tri opice na FIFA, da izigrajem, ko to je napravil pojči gove na jedinja mač, to je še izpolnjen od dvete ostalnega predizvikata, ostaje po neži minega pot mesto, da pusna kripa da zasnema, da kaže tova, natisnah stop. Iš treba da zasnemem tva oddelno, izvinete. И да, три опита имаме на FIFA Mobile. Едно на Lenovo Tab 2, много съм доволен от него, между другото. И да, ще начисна сега този път пауза. И да, след малко вероятно ще ни видите кой е направил повече голове. Който е направил по-малко, ще тегли едно от листчетата. И така, хора, понеже съм неопитен, първия матч за мен завърши 0 на 0. Е, на так му отивам още два опита, но сега е то. И така и господин Прешо 6 на 3. с прешивото теме ни си показва и учителят пак. Същия резултат като мен 0 на 0. И да, втори матч за мен сега. И така хора, втория матч за мен завърши толкова. 2 на 0. Псувах малко като селски хамал. И той псуваше така. Ето 2 на 0. И сега е той. И така, след едно съм играл срещу него. Опа, извинете, не съм си спрял песните. Слушаме песни тук. Прешо спи. След едно съм играл срещу него, защото той завърши. Това е той. И падна с... Да. Падна с 2 на 0. Има още един опит, но сега аз и... Да, до после. И така, хора, втория ми матч също завърши 2 на 0. Господин Прешо, снимаме те остатък. Не, пука. Ще играеш ли още един матч да се опиташ? Ще играеш ли още един матч? Да. Ще заснемем как той цъка. Може да заснеме. Не, шегувам се естествено. И така, той завърши 1 на 0. И естествено той сега ще изпълни предизвикателство. И да. Ще се маскира и ще заснемем предизвикателство. И така, хора, ето физиономията на отчаян човек. И той изтегли сапун на главата за 5 минути. И тези 5 минути телефона ще стои включен и ще го заснема, да не мислите, че лъжим. Вижте отчаяната му ядосна физиономия. Ще ида да взема течен сапун и ще се върнем. И така, хора, да. Сега ще му сложа. Чакай, че е криво. Аре, къде падна? През това време, докато той седи 5 минути, ще му сложи. Искаш ли да го размахнем? Кажи. Аре, капи ми по главата, бе! Ти чей ли? Сега ще засичам 5 минути. Добре. 26. 5 минути, господин, ще стои прав пред вас. Да,
Napili ti? Ne. Gde je li taj? Той си играе на таблета, докато вие го гледате. Според мен усещането все едно имаш нещо бяло на главата. Да. Да ви използвам ли сензори, хора? И сега, хора, понеже съм малумник и мръсен чалгар, после ще се вършиш или ще се вършиш? Самил! Слушай. И после сутрено ми остава. Не започвам да го правя. Не живея, не се смея. Всичко е сега. По живота ще си тръгна. Няма скоро да си тръгна. А се мога друго, само, само чудеса. Хита ма губа. Супер съм за фреш. Хита ми е свеж. Го направи бе младеж. Аз съм динамит. Супер съм на вид. Ти ме гледаш и ме палиш, сърдеш на кабели. Твой ферок не пути пада, нищо не остана. Тайната ще пазя, тайната ще пазя. После идвам да ти хвана, на магия стана. Идвам и те почвам, всичко ще ти правя. А, ти че ти! Може да ти върне, но да се завърна, ще мога след това. Вляза ли в това? Ми е шест, имам и прогрес, няма смисъл да съм стрес. Влизам ти на вид, пуснах ли ти хит? Ще ме гледаш и изгараш, въкаш си към вид. Ако искаш си го избърши малко нагоре. Не.